хора, аз съм Лю. Днес ни играем Gravity в The Hive. Един Майнкрафт сервер. Чакайте. Стара се, че пише Shadow Hex. Оп, почваме. Налагаме да се прави. Така. То. Значи, Rain. Чакам другите да паднат, тъй като не се занимава да търся хора. Да намеря място, където да падна. Между другото, игра на 1.8. За да мога по-бързо да има спамч. Старт. The game has begin. Така. Сега даже аз самия не знам къде падам, но падам. Некъде. Така. Заредихам джанкото. О, не, това е от факет. Аз съм много не джанкото. На 3, окей. На 3 пак на лаги. Аха, видях я водата къде. Но, don't die here. Оф, една скоро се дигна чанковете, но 7 чанка. Ох, така да се по-добре. Все сме заредили? Не, естествено. Защо? И аз не знам. Защо и аз не знам? Да, но се разбере. Така, ще ми заредиш сега? Да, зарежда. Добре, дошли в за да чакаме на чанковете да заредят епизод 1, последен епизод. Ай, здраво. Стак. Аз викам да казвам просто Аллах Акбар. Или ми казвам. Така ще е доста по-добре. Но! На косъм бях. Аз знам къде е водата. Много далече. Тук ли трябва да е? Значи аз се хвърлям насам, значи водата. Трябва да бъде насам. 2 минути след. Ай, такъв е. Удари се в ръбчето. Какво такова факет. Преди го правих това от първия път. Странно, защо сега не става. Направих го. Никой не може да ме види, че съм флапнала Gravity. И ме скачаме. О, злото в мапле. То го знам. То се изписи. Ето. Фърстът е минут. От първия път. И така. Една секунда, бъговете сама. The fuck? Така. Този мап е настроен. Доколкото гледам. Има да си да. Така. Нямам много време, тъй че ще трябва да измисля нещо. Ето тук. Тук не ръбчета. Фак ми е. Факет. Ще спреш ли да падаш? Ще спреш ли да падаш най-сетне или... Да. Сега съм да... Базик ли ще спреш с мене? Това тук е невъзможно, е. Гледайте, това тук даже има и още надолу. Имаме да, финиширали, какво спре. Следващата игра дано да бъде по добра. Тук е лага е виновен, не го обвиняваме. Не спомня да намаля малко музиката. И вие с един къска да се направя. Мале. Минимал. Не знам.
карта. Тук ще вляза. И сега, да го няма. Не е такъв голям лагът. Абе, мърдайте бе, гледайте бе, изтървах си шифта, ей. Хоп, хоп. Шифта ми работи ли? Да. Ами, почта. Чакайте. Първия мап е... Аз съм моето и панда. После той мап стои Саванче Хрумс. Така, значи от тук е изи, че трябва тук да падне някъде, че няма оптифайн. Но доколкото знам, тук някъде трябва да се пада. И тук е по средата някъде ще уча. Да науча. Там. Мерси. Томап. Не би трябвало много да ме. Да, няма да бъде толкова труден. Ето, аз съм добър много на гравити. Ето, виждате, стигнах до края, умрях. The best one gravity. Дори няма да го посрещаме повече. Виждате, аз съм най-добрия. Няма по-добър от мене на гравити. Ако се някой финишира, аз... Това ще намали времето на максимум. От толкова много време... Видяхте ли? Аз съм най-добрия. Няма друг като мене. Кой знае. О, мопс. Той ще бъде доста хард. Кор! Дали пътя това е ясно, но всъщност как съм го минал. Това беше май просто на късмет. И зарих такъв голям късмет да го мина без да се пребия като куче. Една секунда само сега да го мина. Факет. Малко ще постоя АФК. За някъде около минута на малейка. Ще да се прибия. Падайте си. Сериозно? Кой това ни книмче? Кой знае какво е? It's not AFK. I'm not AFK now. Доколкото знам, всички ще се баят на мобс. Тъй като много доколкото аз знам е почти нетрудния. А тук не видна, доколкото знам няма пакман. И докато го кам някой финишира. Ей, то си голям печела. Да беше авко. Факет! Удари се в ръбчето. Това не са брои. Чу не го брои. Те също не са брои. Те фейловете не ги броете, че са броят. Факет. Така, някакъв чуйтър мазен. Окей, как се очаква да вляза в една тясна малка дупчичка? Ето тук. Как се очаква да влезем вътре? Не, път е това как го цепнах, не знам. Но този път мисля да бъде по-чуйтърски. Ще се питам да намеря друг изход. Макар че мобс, доколкото аз знам е почти. Най-трудното е пакман. Поне така мисля аз. Нещо пакман не е толкова трудна карта за мен. Как се ударих? Някой това ще ми го обясни. Добре, как се удря в тъпите ръбчета, бе? Майта аз няма да финишираме никога. Не мога да финиширам на гравити. Преди финиширах и аз не знам как. По първи, втори. Те позиции бяха мои. Ето така съм ги финиширал явно. Както ги финиширах току-що. 30 секунди. Кой е то снап? Тъй като това не ми се вижда много възможно. Това е 4 блока. Нормално е да го уча. Без се тая зарязване. Къде е водата? Ти ще гощи се. Къде е тази вода, е? Къде е водата? Добре, как се ще параш напред? Аз не искам назад, той па... Кога времето свърши?
трети като дойде ли? Game over. Еми хора, последна игра правим за епизода. Последно. Няма да има друга за реванш. Окей, има само една по-голяма секция, която мога да джойна. Това 17 секунди, това е добре. Хората бързо джойнват. Между другото, някой може да каже защо как да гъдна моментите, в които трябва да чакам да започне играта. И вие да се... От този мап го знам, няма да му вържеш пак. Аз този мап го познавам добре. Само доколкото знам аз това... Аз знам как се пада, къде се пада точно, но... Чакайте, че мишката ми бъгва постоянно. Изключва се сама, кой знае как. Така, чакам хората да падат и да мрат. И накрая аз падам. И накрая аз не мра, естествено. Това е правило. Другите падат, аз падам, не мра. Как ще се удрям в едно и също рапче, бе? Yes, аз съм се ударих. Как ще копираш такъв странен блок? Как бе, нали кучих тъпя? Мишката ми бъгна, затова не можах да целя. То път няма да го цепна. Ето видите. О, удари го. Не, fuck me! Между другото, аз знам, че не бия падам надолу. Тъй като падна ли нищо няма случи. Ето на това първи финиширах аз. Благодарение на това всички се загубиха и на това. Но докато се хванат, какво трябва да се прави. Стига бе! Как няма го мина? Знам го как се прави. Не мога да уча един тъп слайм блок. О, боже. Now what? Трябва на тага да скоча, нали? Ето, виждате. Това е бъга на мапа. Ето там е портала. Не бъд от мене да има не... Оф, маля, аз съм един тъпак. Не мога ли просто е така съм да скоча и директно да скоча при портала? Но аз съм един. Трябва да уча хубаво. Как? Някакъв успя финишира, бе! То се хак вече. Сигурен. Финиширам съм първи по много търсени начини на този мап. Накрая като разбрах колко е било изи, умери. Става ми минута и няколко секунди, което никога не е добре. Фак ми. Почти ме правих. Приемайте смъртта, седно е ваш приятел. Защо не видях къде е оной? И това мина ли го? Къде е тъпата гъба? Защо не оцех? Аз не видях къде е тъпата гъба. Къде е тъпата гъба сега? Това е невъзможно. Това оказвам, това е невъзможно да се мине. Ето гледайте, то буквално това е направо да се мине. 47 секунди. Когато помня да изпича. Ето гледайте. Ми мери тогава, щом не може да мине едно тъпо. Да бе, да, сега па 1 милиард други хора. Но и трябваше да спусна с това да се летя на спокойствие. Май. Как няма да го мине? Ударих се в малумния слайм блок. Този път приемам се ударих в кварца. Този път приемам се ударих. Това как се брои, че съм се ударил, като не са. Тук ще се ударя, сигурен съм. Но, ако съм. Размех с това, ако съм. Браво на хакерите. Пастел, Космос, хакера, първа. First position, the best ever on the world. И всякакво. Чакаме.
Ми ще изиграваш една игра. Искам реванш. Не го приемам. Не се брои това. Това не се брои, че съм загубил. Не. Вау, толкова бързо спомня. Та значи, ако намеря аккаунт за Hypixel, определено ще играя там. Още 4 минути имам. Това ще бъде докато не си стигна на Yu-Gi-Oh! Power of Kill, тъй като в момента ми се стигли, затова има такъв голям... Аз ти приема бе това, бе! Това ще пара. Чакай съм те да искам да някакви неща. Благодаря, така. Окей, няма го някой. Хубаво, legit хакерче. Вижте, legit хакер. Най-умният. Така, сега чакаме. И това е утико мога, сега мой ще идва. When let's start it. И съм рип. Това го знам. Ето. Добре, трябва да разбера какво е слайм блок. Ето. На косъм бях, хора. На косъм, като пълен дебил съм. Бил. What the fuck is this? The fuck was that? Като гледам даже някой си е сложил и някакъв тъп скин. Добре, това как се очаква да го мине някой човек с разума си? Как се очаква да го мине? Искам това да разбера. Как се очаква човек с разума си, който да е legit да го мине? Май някой е решил да каже, ако не са хакери, нека да не е финишерът. Точно. Това как се случи? Как се удари в горната част на гъбата? И от тук какво? Там няма друга гъл, която да ме изстреля там. Тъй че... рип. Рипи-дипи. Значи, ако сега успея да стана това, което исках да се случи. Минах го. Не знам и аз как го направих, но го минах. Сляп съм, не видях, че има един гигантски недър кораб. Огъня. Окей, поясна мапа. Рипи-дипи на кораба. Ноп. Значи или в един ъгъл на кораба, или в другия. И някакъв финишер, естествено. Как финишер е? И аз не знам. Рип! Защо трябва да е рип? Може да не е рип. Може да е I can't live. Чакайте. Искам да проверя едно нещо. Лавата, взима ли ми демидж? Ще е толкова вода. Един вид. Поне онова мъшрум с го минах. Това ме успокоя. Че един глупав мап е минат. Втория и да не го мина, се ми е тая, доволен съм, че мъшрум бяха минати. Това ми е най-доволното. Дали ще успея? Не, върчето. Това винаги го кажа ли го? Се случва обратно. Близо бях. Нищо. Добре, ето. Не ми стигна за още 4 мапа. Никога. Ето, аз на първата се ударям в ръбчета на водата. Защо не се ударят в ръбчета на водата? Иначе не се блъскате в нищо друго, ама в ръбчета. Ето, в последния блок се блъскам аз. Аз обичам да се блъскам в последните блокчета. Това е звън, как го направих. Много направих. Stage 3. Това го знам. Той го знам. Водата не е в края. Средата. Тя е в края. Тук аз така падах. В края така и малко така. И накрая не ми заредиха ченкото. Ей! Това как се случи? Защо за да ми лаги комп? Ти ли си виновен? Кажи, ако искаш да мреш. Мога да ти помогна.
Окей. Стига е трудно. Еми хора, това ще бъде всичко този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се и така нататък. Ако не съм се чувал, убия се виновен. Не съм аз. Чакай малко. Айде го работи. И това е всичко, надявам се да ви е харесал и чао!